Благодаря, госпожо председател. Аз знам какво ще донесе тази инициатива и какво ще се случва в тези столици. Това вече е правено в България. Казва се Асамблея Знаме на мира. Там събираха от цял свят. Прави се с цел промиване на мозъци. Значи, тези тоталитарни приеми на мен са ми известни, защото аз не съм много малък. Това, което ме притеснява, е, че децата трябва да взимат решения. Вече е правено от червените кхмери в Камбоджа. Резултата е 2 милиона убити, като много от тези решения са на деца. Това не е, защото децата са лоши. Това е, защото те са много емоционални и все още нямат изградена ценностна система. А тя се гради в семейството. И освен това, какво означава децата да се образоват като европейски граждани? Те са първо граждани на собствените си държави, после са европейски граждани, жители на Земята и обитатели на Слънчевата система. В крайна сметка, столицата на децата ще бъде поредното безсмислено прахосване на пари и то най-вече за сметка на държавите. Благодаря.